18 февруари, един човек, който е отдал 50 години от своя живот за развитието на културата и изкуството на град Русе, човек, развиващ таланта на много инструменталисти и вокални изпълнители, един човек, отдаден на музиката, навършва само 70 години. Музиката, която му е дала най-важните срещи, изпитаните приятелства, безбройните успехи, но и разочарования, пречки, препятствия, преодолявани винаги с висок професионализъм, с дисциплина и смелост. Човек превърнал се в еталон. Уважаеми дами и господа, добре дошли на тържествения концерт един младеж на 70, посветен на 70 годишния юбилей на нашия приятел Вили Икономов. В този концерт ще имаме удоволствието да се насладим на гласове, които са получили своето развитие именно в школата на маестрото. Изпълнители, които преди да получат широка популярност, години наред са радвали русенската публика при безбройните концерти на вокално-инструменталните състави «Северно сияние» и «Компас», от сцените на конкурсите «Млади таланти», «Рок и нова вълна», пролетните и абитуренските балове в Младежкия дом. За да уважат своя първи учител, ръководител и приятел, днес те са тук. Едно колоритно, ексклузивно начало на концерта ще постави Атанас Колев заедно с балет «Фламинго».
пълна за мисле, но мълчи. Защо всяка песен не може да звучи? Недокосвана, незабравена, уморена гитарата спи. Защо непонятна остава любовта? Защо ти потъваш реална тишина? Недокосвана, незабравена, уморена душата ти спи. Я да сега ръцете! Искай до край, раздавай до край. Ще рисуваш с мечтите пътеки. Искай до край, раздавай до край. Ще надминеш по пътя си всеки. Искай до край, раздавай до край. Скрит сърцето си рицар, ще видиш. Искай до край, раздавай до край. Не с гитара, а зона ще свириш. Балет Фламинго! Рицар, ще видиш, искай до край, раздавай до край. Не с гитара, а зона ще свириш. Балет Фламинго! Рицар, ще видиш, искай до край, раздавай до край. Не с гитара, а зона ще свири. Благодаря много. Балет Фламинго. Добър вечер на всички. Искам да кажа още веднъж официално честит рожден ден, Вили. Да си жив и здрав. Много щастлив. И след тези 50 години творческа дейност, още 50 пожелавам. Има такава възраст. Да. Аплодисменти за Вили. Няма да разказвам от историите, но аз при него се учех през годините около 84-та до 87-та година. Той ми е дал много, много хъс,
много желание за работа. Аз до ден днешен работя. Благодаря ти.